Да, си. Sevmemek çok zor, sevilmemek çok zor. Sevdim ama sevildim mi bilemiyorum, çok zor. Ağlayamamak çok zor, ağlayamamak çok zor. Ömrümün her köşesinde seni bekliyorum. Bir dilek senden bir melek, seni görmem için, çizmem için. Ya, bu şarkının devamı olacaksa ona önce gençleri karşılayalım. Добре дошли сред тази красота, събрани тук любовта на две прекрасни, влюбени сърца. Моля, станете и с аплодисменти, кумове и младоженци посрещнете. На 26-я ден на януари, водени от своята любов, госпожица Северина Ангелова и господин Рейхан Неджим поканиха вас, най-близките си хора, за да потвърдят, че създават ново семейство, гнездо на обич, доверие и надежда. Вие, Северина Сашева Ангелова, приемате ли за свой съпруг Рейхан Неджим с радост и болка, в богатство и бедност завинаги? Да, благодаря. Вие, Рейхан Недждим, приемате ли за своя законна съпруга Северина Сашева Ангелова? Ще бъдете ли нейна вярна опора в живота? Да! Благодаря. Съгласно вашите желания и изискванията на семейния кодекс се състави настоящият акт за граждански брак. Заповядайте заедно с вашите кумове да
подкрепите с подписите си акта. Напред сте вие. Благодаря. Сега сте вие. Сега сте вие. Благодаря. Сега сте вие. Благодаря. Съгласно закона и обичая обявявам гражданския брак между Северина Сашева Ангелова и Рейхан Неджмидин Неджим за напълно законен и сключен. Безкрайна е Вселената, наречена човешка любов. Никой не може да открие таинството на силата, която измежду многото събира двама. И жената казва: това е той, а мъжът прошепва: ти си единствена. И се извършва таинството, в което двамата стават едно. И целият свят се побира в топлината на душите и обичта на сърцата им. Много щастливи мигове ви пожелавам, уважаеми съпрузи. Обърнете нова страница от книгата на живота си и пишете в нея с топлината на чувствата и светлината на разума си. Разрешете ми в този тържествен момент, когато свързвате сърцата и съдбите си, да честитя раждането на вашето семейство, да пожелая здраве, обич и дълголетие. Бъдете благословени! На съпругата, пазителка на духовните ценности, връчвам първият семейен документ. Заповядайте, госпожо Неджим. Честито! Бъдете нейна вярна опора в живота, честито и на вас! Уважаеми кумове, вие сте законни свидетели на бракосъчетанието. Това е достоен израз на почит и уважение към вас. Вие поставихте подписите си, уверени в това, че младите ще създадат здраво семейство, в което ще властва любовта и разбирателството. Честито, бдете на тяхното щастие. Честито и на вас! Пръстенът е знак на съюза, който се сключва между вас. Отпечатък за честност, вярност и преданост. Линията на пръстена няма край. Така както не бива да има край вечният ви стремеж. Един към друг. Заповядайте. Само младоженците пристъпете напред и се обърнете към вашите родители. Уважаеми родители, споделям радостта ви по случай задумяването на вашите деца. Народната мъдрост гласи, че който дърво не е посадил, дом не е съградил и деца не е отгледал, той нищо не е сторил. А вие отгледахте деца, които днес свиват свое гнездо. Поклон пред вашата всеотдайност. Ето вашата снаха, приемете я като родна дъщеря. Ето и вашия зет, приемете го като роден син. И нека с вашата благословия доживеят до сребърна, златна и брилянтна годишнина. Да са ви живи и здрави! Поздравете се, младоженци, най-напред с вашите родители!
Майчице от хляба майчин, залък от чопете, че той с любов и радост е замесен. От майчината пита от чопете и ги захранете с любов.